Реално липсва част от осветлението на булевард България в участъка между пътен възел Христо Ботев и училище Елеко Константинов. От преди 2 години от общината постоянно сигнализират, че вследствие на строително-монтажните работи има скъсани кабели при полагане на мантинелите край пътното платно. През декември 2009 е възложено изследване на акредитиран орган, който е установил, че има поражение между много стълбове, като са увредени и самите кутии. Преписката е изпратена до областна администрация. Надяваме се изпълнителя, който разбирам, че май се отказал да си изпълнява задълженията, или този, който дойде на негово място, да възстанови този участък, защото този участък струва на русенци около 500 000 лева, които заделихме преди няколко години и реализирахме осветлението. За жалост, ако се наложи сега пак да заделяме пари, и то не по наша вина, мисля, че ще бъдат ощетени русенци, което не би трябвало да се допуска. Осветлението на булевард България не е задължение на общината, както се опитаха да вменят такава функция, каза за КИС 13 заместник-кметът по комунални дейности Орлин Лазаров. Община Русе няма никакви задължения, тъй като обектът няма акт 16, т.е. не е приет за стопанисване. И то не е само отговорността по неувреждане, примерно, на осветлението, а отговорността и за сигнализацията, хоризонтална, вертикална, както виждате, тя липсва. Беше отстранена и не е възстановена доста години. Налага се да слагаме допълнителни табели. Както виждате, повдигна се 100 пъти въпроса за тези мантинели, които стоят пред спирките. Ние, за жалост, нямаме право да ги отстраним. Говорихме тогава с изпълнителя, те казаха, че ще бъдат изградени нови навеси за спирките, за това, които ще бъдат по-настрани, за това има тези мантинели. Но, за жалост, виждате какво е състоянието и на бордюри, недовършени тротуари. Както много пъти съм казвал, може би сме единствения град, който имаме и училище на международно шосе. Крайно време е държавата не да гледа само в Южна България какви магистрали да строи, а да се замислят и да се почне този южен обходен път на град Русе. Пълната отговорност до приемане на обекта е на областна администрация, като представител на държавата, която е възложила реконструкцията на булеварда. Има недовършени тротуари, бордюрите са изронени, даже и боклуците в района на пътен възел Николово не са се изчистили. Така че кажете ние как да го поддържаме, след като нямаме това право и след като този, който има ангажимент, е абдикирал от задълженията си.